Добър вечер, госпожо Кунева. Добър вечер. Меглена Кунева, председател на движението България на гражданите. На 21-ви в това студио, когато бяхте, вие първа поставихте въпроса за това, че не може да бъде приет такъв закон за лекарствените средства. Днес поискахте президента да наложи вето. Той направи това. И което е най-интересното, вашите аргументи бяха много ясно изложени тук, обаче председателката на здравната комисия Нигяр Джафер днес каза, че всъщност това вето защитавало корпоративни интереси. Би трябвало да се обясни. Когато има лицензионен режим, лицензионният режим първо препятства на свободния пазар. Лицензионният режим е нещо много рядко в Европа, когато имаме единен пазар и всеки може да купува и да продава свободно. Освен това, лицензионният режим означава, че някой ти казва дали можеш да продаваш. В България се оказа, че има много фирми, които търгуват с лекарства. Нека да кажем, че те са 800, толкова е приблизителният им брой. Представете си, ако изведнъж в един ден 800 фирми подадат заявка за разрешаване за търгуване, кой ще има повече сила? Този, който има връзки с управляващите, този, който може да разчита на някакво телефонно обаждане, или този човек, който до вчера е търгувал свободно. Тук става въпрос естествено и за внос, не само за износ. Така че пазара ще се затрудни, това е абсолютно обективно. Никога лицензионният режим не е допринасял за сваляне на цените, което е естествено, че се оказва всеки се работи пазар. А и освен това имаме нарушаване на директива на вътрешния пазар. Аз визирам, че по-скоро това да бъде и в мотивите на президента, а и управляващите би трябвало да са благодарни този сигнал. Леко се разрушава връзката, не знам защо така. Разбрахме това, че ще бъдат нарушени императивни европейски норми, е ясно, още повече, че България може да бъде с процедура по тези елементи от закона. И тъй като изтеглих това включване, госпожо Кунева, след политическите новини, вашия коментар за това, че ДПС и БСП отказаха създаването на комисия по случая Христо Бисеров и скандала около Странджа, където пак има европейски елемент. Вашия коментар? Аз мисля, че това е един непрестанен двоен стандарт, който разочарова хората от политиката въобще. Аз съм съгласна, когато дойдат едни управляващи, нови управляващи, да се взират много внимателно в това, какво са направили техните предшественици. Така и трябва. Това е част от демократичния контрол. Това и възпира едни управляващи да смятат, че са вечни и че никой след това няма да разрови документите. Само че, когато все всъщност не се и взират толкова в това, което е направил ГЕРБ, когато към собствените си депутати, те имат друг подход, друг стандарт, просто хората добиват чувството, че сменяме едни лоши с други лоши. Това разрушава доверието, че партии може да се прави демокрация, може да се прави истински избор. Според мен те е против собствения си електорат. И това е много разочароващо за всички. Бих искала да видят навсякъде нормални хора и нормални партии. Последно изречение по отношение на заплахата Европейската комисия да наложи санкции срещу България заради случаят Странджа. В момента най-много заплаха за санкции, за нарушени директиви, за неизпълнени задължения има в областта на околната среда. Още едно такова предупреждение, според мен, окончателно ще съсипе образа на България, че страна, не забравяйте, че ние твърдим, че сме туристическа дестинация, че ние първо умеем да управляваме, слушвайки се един в друг, че разбираме за какво става дума, когато говорим за управление, включващо различни обществени групи, като тези неправителствени организации, а и че природата е такава, че самите български граждани не вярват, че тя ще бъде опазена. Какво да говорим тогава за нас като мрежа от европейски защитени територии? Българската природа вече не е само, слава Богу, не е само наша грижа. Тя е и удоволствие, и грижа на цяла Европа, затова е и по-голяма.
Аз мисля, че това има много голяма надежда, че ще бъдат възпрени някои от най-сериозните безобразии, които една или друга партия биха извършили на тъмно. Много благодаря. Меглена Кунева, председателка на Движението България на гражданите.